Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате новите ми промокодове в OZONBG, а именно HEXGG и HEXPCGG. Освен това, на 1 април започваме стримове тук в YouTube и в Trovo. За хората, които не са ме последвали в Trovo, препоръчвам ви да го направите, тъй като там ще бъдат най-дългите стримове. Линк към профилът ми ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Къде ходиш бе, Стефане? До магазина бях. За олио. Как си купувал олио? Защо? Ами имам пари, угаждам си. Е-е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 -
Не знам как се нарича. Олигарх. А, ясно. А знаеш ли как се нарича човек, който купува повече оли, отколкото му трябва? Ми, не, не знам. Олигофрен. Айде сега изчезви, че ме трябваш. Чао, чао. Бързо го изгониха. Ергенът в леглото. Ергена в леглото. Изглеждаш невероятно. Много мило. Моля да те помоля да приемеш. Айде да кажи го. От мен. А! Как би изгледал Ергена в леглото? Мале, много кринч. Куче, хората не е като другите като кучета. Са вкъщи. Моето ма разбира, знае какво му говоря, знае абсолютно всички команди, просто се разбираме човек. Не изкача, налабо. Моето куче не е като другите кучета. Винаги има един и такъв момент, в който кучето просто си прави каквото си иска и ти му говориш, ама то не отразява, братче. Полицай стопира кола на пътя и моли да го закара до съседното село, за да обядва. На предната седалка седят мъж и жена, а отзад баба и дядо, като той сяда между тях. Когато пристигнали пред ресторанта, полицаят казва на шофьора: «Браво, много добре караш. Само трябва съвсем леко още да отпускаш гъста при завоите. Иначе ядове нема». Шофьорът обръща: «Е, щом толкова добре карам, що ми нададеш една книжка?» «Ама ти нямаш книжка», жената се обажда. «Не му вярвайте, господин полицай. Той, когато е пиян, понякога забравя, че има книжка. Той шофира пиян, бабата се включва». Ех, Иване, аз ти казах, че с крадена кола до никъде няма да стигна. Крадена кола? След цялата тази врява, дялото се събужда и се провиква: «А, ма ние минахме ли границата?» Полицай стопира кола на пътя и... Това беше топ. И приложението ми бъгна и се изключи за малко. Как да звучим като? Тренбит. Този път започваме с баса, който трябва да ни кара да се чувстваме едновременно лоши и секси. Нека вляза в барабаните! Сега за текста. Харесва ми! Важно е да споменете, че имате роднински връзки с различни градове в България. Варна ми е татко, варна ми е майка, Боже ми е сатурата, добре чучинайка. Пеенето на Атанас Колев е едно малко по-задъхано, защото той просто е много зает човек. Наско е лекар, баскетболист и повечето пъти просто минава през студиото, записва набързо и каквото стане. Основно е да наблегнете върху това, че слушате всякакви музикални стилове. Често слушам господи църковно песнопяване. Разбира се, може да направите и закачлива шега в професионалното си направление. Ако бъркам някъде професионално изкривяване. Я да чуем. Наско е чуй, бе. Пърна ми е татко, пърна ми е майка. Боги ми е свакова, пак добре чучинайка. Често слушам с кои църковно песнопяване. Пъркам някъде професионално изкривяване. Добре. Получи се брутално. Особено началото просто ми е любимо. Любов? Да, иде, започна помниш се. Помниш ли като забременях как каза на всички, че ние сме бременни? Да. А помниш ли като спечелих от онази томбола как каза на всички, че ние сме спечелили? Да, и? Също когато взе апартамента, ти каза, че ние сме си взели апартамент. Да, помня, да. Ами да ти кажа, че ние блъснахме колата. Да, за малко да се получи. В количката ми две педалчета, три огледалчета, четири дискчета на турбочалга миксчета, пет кожени седалки имам с коланчета, ремонти правя лятото, ремонти правя зимата и бутам през останалото време от годината.
Майко! Добре, не знам колко време му отнема на този пич да ги измисли тия работи, обаче всеки път са му брутални. И сега една поговорка. Слушаме, ако Кумба. Ако си приятелката ти си пише само с тебе, значи си тъп колкото мене. И сега една поговорка. Ясно! Знаете ли защо 8 март е денят на жената? Защото е единствената цифра с две дупки. Знаете ли защо... Та-да-да-дам! Тъп измют първи клас! Кажи едно двуцифрено число! 25! А защо не 52? Сяда и двайка! А така! Стани ти! Си много хитър! Кажи ставай, ми едно ставай. Двуцифрено число! 52! 33! А защо не... Май са я виждали там учителката. Какъв си ми хитрец. Я да видим сега колко си добър по биология. Кажи ми, моето момче, какво ще се получи, ако маймуна се кръстоса с крокодил? Страшен грозник, госпожо. Глупости! Маймуна не може да се кръстоса с крокодил. Не могат да се кръстосват. Е, при вас как се е получило? Та-да-да-дам! Двойка! Двойка получаваш! Кажи едно двуцифрено число. Аз пак само двойки пишем. Когато брат ти обещал да пази тайна, но ти не му вярваш. Много те моля, само да си ме излъгал. Ще ти отрежа жалката пищица още преди да си разбрал за какво ти е. Каква злоба само! Много те моля. Това откъде беше? Много ми е познат, обаче не мога да се сетя. Чук, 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 чук. Опа! Стана лошо. Сутринта паднах абсолютно никой аз. Чупук. Пипнах джоба с айфона и си помислих, боже, дано ребро. Сутринта паднах по столбите и си чупук. Ще се запоектира операцията. Влизаме си в стаята. Вече имам пари за дизел. Вау! Право е моето момче. Ама как така? Е, как? Продавам колата. Колко беше малък. А сега се справя сам с всички трудности на земята. Браво! Браво, моето момче! Продължавай! Благодаря ти, татко! Другия път, за да купиш олио, продай къщата! Когато живота ти понесе лимони, направи си лимонада. Аз пък успях да изназиля се с трами. What the fuck? Това не го очаквах. Ей, така от нищото буквално. А, братле, какво е това, бе? Детектор на лъжата. По-добре не го използвай. Издава звук всеки път, като чуя лъжа. Кай нека очевадна лъжа? Пе, път де да знам. Ебето е лилаво. Ха, казах така. Пламен е гей. Е, братле, това ще не издаде звук, бе. Спокойно, братле, то сигурно батериите са изтощени. Аха! Братле, ще там, че трябва хона за полекар. Ай, брат. Трябва да дида до магазина, брат, да си взема хляб. Трябва да дида до... Yeah, да си оправя колата, обади. Братле, нещо е... Нещо е за ремонт, ай ще се видим. Братле, ще я да поспа нещо, не се чувствам много добре, ай... Добре, братле, извинявай, просто не знаех как ти го кажа. Имам връзка с мъж от 2 години, имаме запазен час за сексуал, просто нямаш как ти кажа, че ходя там. Имаме проблеми, добре, нали? Братле, аре, ще се видим утре. Братле, няма как да ни продължи приятелството раз... Абе, братле, какво е това, бе? Отплажи се малко човека. Е, как? Той я позна. А, стига. Така казва Пудинки. Кой? Пудинки. Пудинки ли е тук? Кото е, не знам аз. И как се усмихва мазно на камерата? Направо ще копардисват. Направо ще става война. Спрях перфектно. Давай! Давай, има още място, защо спря? Давай, бе! Напреди ли искаш да дам сядане? То удара, нали? Не, бе, човек, слез да видиш колко място има, бе! Господ! Трябва да проверя! То цял километър има, бе! Тя с огледала, значи само лъжат! Какъв околометър? Той има 3 метра до там! Перфектно! Давай! Направо давай. Още едно парко място! Давай, има още място, защо? Знаеш кога един става легенда? Не. Кога? От останалата. Знаеш кога ясно! Е няма да коментирам. Това е Виц Батъл. Ау!
изненада. Подарък даже. Този как се смее. Така ще го набия. Биш серален свалач. Че ако се намери некои да го извади, ще го кръстат крал Артур. Така ще го набия. Добре. Хора, до тук ще приключваме за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте на мен в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.